в който Божият народ се е събрал на това място, а това място искам да ви кажа съвсем накратко, че не е обикновено място. Това място Бог ни го даде по откровение, за да бъдем участници в Неговото дело, защото Той извиква творения заради делото. На това място Бог извършва наистина запечатване, новораждане и заветно взаимоотношение между човек и него. Така че искам да знаете, че не стоите просто на някакво си място, а стоите на избрано от Бога място. Ние, вярващите хора, винаги и във всичко трябва да търсиме Божият избор. И аз вярвам, че този ден е извикан заради вас. Хората, които днес ще застанат пред Господа, ще влезат във водата и ще извършат договорно съгласие пред своят Създател. За целта, преди каквото и да направим, аз искам да се помолиме, затова ще помоля пастор Асен да ни поведе в молитва, да извикаме Божието присъствие, нека Божиите ангели, които са съработници в това дело, да извършат самото дело. Ние нищо не можем да направим от само себе си. Ако Бог не ни даде, нищо не можем да извикаме и да съградим, ако Бог не го направи. Затова, с две думи, ние имаме нужда. Имаме нужда от Бог. Така че нека да извикаме към Него и да го призовеме да бъде заедно в нашето събрание. Амин. Алелуя. Нека да отворим очи и да се молим. Алелуя. Небесни Боже, ние Ти благодариме този световен час, Боже. И ето, Господи, Ти както си речен според Твоето Слово, Боже, че наистина блажени са онези, които участват в това дело, Татко. Защото Ти ни събра на това място, Боже, да извършиме това дело, Боже. Но нека, Боже, когато се извършва това дело, Боже, моите братя, моите сестри, Боже, да бъдат променени, Боже. Да бъдат, Боже, изпълнени с Твоя дух. Боже, наистина да оставим стария човек в тази река, Боже. И да се поправи в новия живот. Сега те призовявам, святи душе, Ти да дойдеш на това място, Боже. Защото Ти си казва, Татко, там където сте двама и трима събрани в Твое име, аз съм помежду вас. Боже, ние Ти благодариме за денят, че Ти даде прекрасен ден и благоприятно време, Боже, за всеки човек. И който слуша Твоя глас, Боже, отваря сърцето си за него, Боже. Татко, ние Ти благодариме този световен час, Боже. Моля Те, Господи, да ги утвърдиш в вярата, Боже. Да ги утвърдиш в любовта и надеждата. Боже, чрез това покаяние, чрез това кръщение, Боже. Вярвам, че днес, Боже, ще стане едно специален ден за тях, Боже, който ще бъде запечатани, Боже, за денят, Боже, за благословение и спасение, Боже. Моля Те, Господи, да благословиш, Боже, всеки един присъстващ и най-вече тези, Боже, които ще участват, Боже, и да включват завет с Тебе, Татко. Моля Те, Боже мой, Ти дай им сила, Боже, за дойде помазание от днешния ден, Боже, корено промяна, Боже, да остават царият човек, Боже, в реката и да бъдат ново създание пред Тебе, Боже. Благодаря Ти, святи душе, за всичко това, което Ти правиш, което моля в името на Исус. Амин. Алелуя, нека Бог да ви благослови. Амин. Готови ли сте да приемете днес Божията благодат в живота? Готови ли сте да прекрачите границата, която до вчера ви е държала извън Божието намерение и извън Божието присъствие? Защото Божието Слово ни учи. Ще ми позволиш ли? Да. Защото Божието Слово ни учи, че когато един грешник, а ние всички сме такиви, защото в греха сме зачнати, в греха сме възпитавани и в греха сме живяли. Затова ние всички се нуждаем от обръщане. От обръщане, което означава покаяние. Покаяние, да се обърнеме от старият си начин на мислене, от старият си начин на говорене, от старият си начин на живеене. Нуждаеме се обръщане, оставяне на старият живот
за да придобиеме нов. Новият живот можете да го придобиете единствено и само чрез нашият Бог. Нека Бог да ви благослови. За това Божието Слово казва, че когато и една душа се покае и се обърне към Господа, цялото, казва, небесно гражданство е в радост и в веселие. Нека да ръкопляскаме за Господа. Цялото гражданство е в веселие и в радост. Знаете ли, моята душа, моето сърце днес е много радостно. Много радостно, защото тук няма една душа. Тук са 20 души, които казват да на Господа днес. Искам да знаете, че дяволът е поразен от вашето решение. Дяволът е поразен от вашето решение. Когато вие казвате да на Господа, той вече няма контрол върху живота ви. Защото когато кажеш да на Господа, контрол върху живота ти взима самият Бог. Нека Бог да ви благослови. Скъпоценни души на Господа, искам да знаете, че това, което днес ще се извърши на това място, не е обикновено действие, не е обикновено дело. Това е извикано в съществуване още от нашия Спасител в лицето на Исус Христос. Той постави начините и параметрите, в които ние, повярвалите в Неговото име, ние трябва да бъдем участници. И извън тези неща, ние нямаме дял с Него. Ние нямаме живот в Него. Остава само една вяра, но което е гола вяра. Ще ви кажа нещо. Повярвалите в Бога трябва да бъдат законни Негови деца. Законно Негово семейство. Законно Негово притежание. Ако няма законност, то тогава нямаш и претенции. Не можеш да имаш никакви изисквания. В какво се състои законността? Във вярата. Целият свят вярва, че има Бог, но не всички се покоряват на Бог. И бесовете вярват, че има Бог, но не вършат Неговата воля. Ние трябва да бъдем различни от това, което вярва света и от това, което вярва беса или демона. Ние трябва да имаме законна вяра, която да ни премества от едно съжителство или от едно гражданство в друго съжителство и в друго гражданство. Повярвалите в Господ Исус Христос имат ново гражданство, защото нашият Бог не е от този свят и Неговото царство не е от този свят. Той има друго царство и то е наречено Небесно царство. Когато ние изповядваме вяра, това означава, че ние придобиваме ново гражданство. Искам да ви попитам, когато една душа се роди или когато една личност се появи по лицето на земята, тук между нас има доста майки и те са раждали, и когато в родилния дом това детенце се роди, аз не знам, мисля, че между 3 или 5 дни идват докторите, за да впишат това същество в регистрите на държавата. Толкова ли са? Между 3 и 5 дни? Аз не знам. Толкова ли са горе? 3 дни ли са? Или, добре. Трети, пети, няма значение. Важното, че идва един момент, в който това същество трябва да бъде вписано в регистрите на тази държава. Когато се вписва това същество в регистрите на държавата, това го прави законен гражданин на самата държава. Тогава му се издава и ЕГН или идентификатичен номер. Или смисъл, това е номерът на неговата законност.
Имаше един момент, в който Исус се среща с един човек в лицето на Никодим. Знаете ли кой е Никодим? Колко от вас знаят кой е Никодим? Никодим, не знаете ли? Още имаше една проповед. Никодим беше много учен човек за времето си. Знаете ли, той имаше своята вяра. И той застана пред Христос и каза: никой, казва, не може да върши това, което ти вършиш, ако не му е дадено отгоре. Или ако няма помощ отгоре. Той изяви своята вяра. Но Господ го предизвика да узакони своята вяра. Той каза: Никодиме, ако човек казва, не се казва новороди, отново не може, казва, да влезе в небесното царство. Не може да влезе в небесното царство, защото роденото от плът е плът, а ние имаме нужда да бъдем родени от Духът на Господа. Ние имаме нужда да бъдем родени от Духът на Господа. Затова казва, че ние трябва да бъдем новородени от дух и вода. Аз вярвам, че това нещо, което днес ще се изпълни на това място, е точно за ръката на Исус, който в 28 Матея 19 глава казва: идете, казва, и научете, казва, всички народи, и ги кръщавайте, казва, в мое име. И ги кръщавайте в това, в което Той остави. Казва, че ако не бъде новороден, или ако не се преобрази човек, не може да влезе в небесното царство. Знаете ли, искам да знаете, водното кръщение е един символ. Един символ, който така напътства животът ни, защото ние вярваме, че кръщението във вода чрез потапяне е от много голямо значение. То се отнася за всички, които са се покаяли и са повярвали, че Исус Христос е Божият Син. Искам да попитам тези, които ще взимат водно кръщение. Вие вярвате ли, че Исус Христос е Божият Син? Да. Нещо много бяло ми звучите, но нещо много съмнително. Я да ви чуя. Да. Айде още един път, за да бъда сигурен. Халелуя! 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 Вие вярвате, че Исус Христос е Божият Син. Покаяли сте се от греховете си. Отрекли сте се от греховете си. Така ли да го разбирам? Защото водното кръщение е позив към чиста съвест. Позив към чиста съвест. Но какво означава самото водно кръщение? Искам да знаете, че водно кръщение идва от една гръцка дума, която е баптизо. Баптизо означава потапяне. Потапяне, не поръсване, не умиване, а потапяне. Затова това, което ще извършиме, не е случайно. Ние ще влеземе във водата и ще потапяме хората. Няма да ги поръсваме, няма да ги пръскаме, няма да ги миеме. Аз ще ги потапяме във водата. И трябва да разберете защо. Защото самото потапяне има своят символ. Има своят символ. Когато човек се потапя, символизира смъртта за този свят, за греха и за Сатана. И когато човек се издига от водата, символизира възкресението. Възкръсване за нов живот. За нов живот. Ние вярваме, че вие всички днес ще умрете и ще възкръснете. Сега да не избягате. Ще умрете и ще възкръснете. Това е символ. Символ. Така че сега е моментът, в който ние всички да се обединиме, да отидеме при водата и да извършиме Божието дело. Амин! Нека Бог да ви благослови. Готови ли сте? Добре. Има ли някой, който ще се преоблича? Айде, който